Тази кукла се казва Абра. Абра. И тя също може да се навежда. Новият проект на режисьора Ярослав Петков «Запознай се с марионетката» цели да срещне децата с изкуството на кукловодството, като им даде възможност да се докоснат до различни видове марионетки. Първият открит урок се проведе на сцената на Държавен куклен театър Бургас и предизвика голям интерес сред най-младите зрители. С помощта на режисьора децата научиха основни движения и опитаха сами да дърпат конците на куклите. Проекта го кръстих открит урок на тема марионетката, с което да запозная децата с куклите на конци, как се водят, с някои елементарни неща, защото са малки още, жестове с ръцете, как се движи главата и това, как с помощта на един конец поглежда нагоре марионетката, а когато се наведе целия водач поглежда надолу. Ето такива по-елементарни неща. И най-вече жестовете с ръцете. Марионетката е една вълшебна кукла, която все по-рядко се използва в България в кукления театър. А пък това, че кукловода стои отстрани, а не манипулира директно със собствените си ръце куклата, а посредством тези конци, това отдалечава, прави илюзията по-пълна. Освен това, марионетката дава възможности за едни други измерения в мисленето. Не случайно се използва и в политиката думата марионетка, или кой си марионетка, защото той е воден, манипулиран от някой друг. И в тази връзка, ако човек, един актьор държи и води марионетка, дали него не го води някой? Дебютният ми спектакъл, в който участвах, беше с марионетки, които се водиха от един мост, сценичен мост, така че не се виждат изобщо актьорите са скрити и всъщност сценичният отвор се виждат само куклите, които вървят, действат на сцената. В открития урок Ярослав Петков използва свои марионетки. 6 от тях прави специално за проекта. По изработката им работи в ателието си в продължение на повече от 3 месеца. Идеята му е да представи кукли, които се движат различно и така децата да усетят разнообразието от базови движения, които могат да се управляват с конците.